продължаваме с шпионирането. Спираме за малко. Продължаваме. Ето, както виждате, доближаваме се. Те са жуко-жуко-лекът. И накрая Натали се върху жуголето. Накрая Мирела си взе жуголето, започна да прави жуголе. И после с жуголето станаха жуголе. И накрая Натали жуголето стана и тя жуголе. От приятели на жуголето, на по-другото жуголе и на по-другото жуголе. Ето вижте как пасува. Катърта циганка. Ето вижте я. Вижте хора как са мръщи. А пък е само едно жуголе. С жуголето на Натали. Ето ги жуголетата. При Тец Варна. Сега мислят как да откранат жуголето. След как да откранат колата, заедно с жуголе. И другото жуголе нещо ще стане, ама жуголето си игра на телефона. Аз просто снимам клип. Направо типично на България. Търси Мирела, да откъснат смотата кратуна на главата. Айде Мирела, накази се. С Азисе! Ела туке! Азисе! Аре Азис! О, Азисе! Нагази се! И кажи, че ме обичаш! Време е да снимаме жуголетата! Ето като жуголето яде гризки! Отблизо този път снимам и трябва да е отдалечено. Ето вижте! Ние сме до ринга! Виждате и циквата! Много ясно! Тя е само една голяма циква без лице. Ето го! Ето вижте! Тя псува за пореден път! Ето! Синя като Мирела няма работа с вас. Да, мерси за поканата, но на Мирела вибратора е заед. Хора, идваме чак до тука. Да видим жуголетата. Сега следваме жуголетата. Скоро може да стане по-напечено, защото е на жуголе, а жуголе не обича нищо. Спираме този клип.